Когато говорим за пари, имам една любима фраза, която сте чували винаги, когато говоря за пари. И тя е Живей така, както никой не живее, за да можеш след време да живееш така, както никой друг не живее. Живей сега така, както никой не живее, т.е. управлявай парите си така, както никой не ги управлява, за да можеш да живееш след време живот, който никой друг не живее. Защото ако управляваш парите си така, както културата ти учи да го правиш, както повечето хора го правят, ти ще получиш резултатите на повечето хора. Повечето хора са затруднени, повечето хора се сблъскват с недоимък, повечето хора е пълен хаос в техния финансов свят. Не това е което Бог иска да имаш, не това е което и ти искаш да имаш. Така че ако искаш нещо различно, трябва да не следваш примера на културата. Така че живее живот, който никой не живее. Живее така, както никой не живее, за да може след време да живееш така, както никой друг не живее. Между другото, това е една фраза, която научих. И чух а, от един а, християнин, който е мултимилионер. И между другото, някои от нещата, които, които ви споделям тук, а, съм ги научил от него и съм ги приложил в живота си и съм видял резултатите им. Така че а, тази вечер говорим от Божията мъдрост, говорим от мъдростта на много хора, които а, са учители в а, света. На тема пари. Тоест, тук не говорим просто някакви абстрактни идеи. Защото някой може да каже: Е, Библията, тя е писана преди хиляди години. Окей, okay, обаче има хора, които са взели тези принципи и са ги приложили и те са преобразили света им. Между другото, този човек, за който ви казах, че казва тази фраза, това е един човек, който в 20-те си години. Е решил да направи бизнес и е започнал да прави невероятни сделки с недвижими имоти, много бързо е натрупал капитал, взела сума кредити, имал е а, недвижими моти за милиони, но, но голяма степен от тях са били на кредити, и в един момент. Просто банката идва и му казва, искаме си кредити обратно. И той каза, аз бях на върха на вълната, имах а, имоти за милиони долари, изтеглени кредити от няколко банки, обаче в същото време тези имоти ми носиха много, а, имах скъпи коли и въобще си живеех живота с жена ми, просто мечтата на всеки 25 годишен. И в един момент обаче се сменят нещата и банките казват, искаме си нали, всичко, и изведнъж цялата тая схема се срива. И каза, бяхме толкова бедни, че трябваше да погледнем нагоре, за да видим бедните хора. <laughs> и, и всъщност, точно в цялата тази ситуация, той среща Бог. И в началото е бил много резервиран, особено като човек, млад човек, който е бил инициативен. И си казва, какъв Бог бе, какви църкви, аз искам да нали, направя много пари, да успея в живота си. Обаче в един момент той започва. Канят го в една църква, където изобщо не му харесва, обаче след време е започва да му харесва и започва да, да се замисля за това, което чува. И среща един човек, който ги учи на бизнес в една компания, от която е част. И на края на обучението този човек им казва, ако искам да завърша с една последна сесия и да ви кажа защо аз имам успех. И това е защото вярвам в Бог. И това го е замислило и го ударило страшно много. И всъщност той. Предава сърцето си и живота си на Бог, и тогава започва да чете Библията и започва да, да намира принципи за финанси в Библията и започва да ги прилага. И това преобразява целия му живот. Успяват да излязат от а, тази тиня, която са се забъркали, и в момента той има разработена програма, която а, се минава от милиони хора по целия свят за това, как да преобразят цялата си финансова сфера. Така че това, което говорим е наистина работещо. И, самият самия той казва, а, причината аз да съм където съм, не защото съм много мъдър, не защото съм много умен, не защото съм много по-интелигентен от другите, а просто защото взех принципите на Божието Слово и ги приложих в живота си. Така че тази вече ще си говори за практични принципи, които може да приложиш независимо дали живееш от заплатата си, или си бизнесмен, имаш много бизнеси, или си милионер, имаш милиони. Това са принципи, които са приложими на всяко ниво. Така че, а, ние си говорихме първите недели, две недели за даването, говорихме за мечтите и тази вечер ще си, си говорим за това как практично да управляваме финансите си. И това е една фраза, която винаги повтаряме в нашата църква и която, ако не си запомнил, все още запомни: Давай, спестявай и харчи. Давай, спестявай и харчи. Или давай, спестявай, и живей с останалите. Това е схемата на твоето финансово управление. Давай, спестявай и живей с останалото. Тоест, когато получиш заплатата, първото нещо, което правиш, е даваш за Бог. Даваш твоите 10%. С това действие казваш, Господи, няма да позволя да бъде управляваното алчност, няма да позволя парите да притежават мен. И след като направиш това, после спестяваш. И след това с останалите пари живееш. Тоест, според тази схема, хем си щедър, хем спестяваш, хем харчиш. Нали? Ако си човек, който много обичаш да спестяваш, с тази схема ще спестяваш. Ако си човек, който много обичаш да даваш, с тази схема ще даваш. И ще имаш и да живееш. Ако правиш само две неща от тази схема, схемата не работи. Трябва да направиш и трите. И когато направиш трите, тя заработва. Примерно, даваш 10% на Бог, спестяваш 10%, с другите 80%, живееш. И знаете ли, кога най-често хората научават тези принципи и ги прилагат? Когато са на дъното. Когато стигнеш дъното и тогава няма какво да губиш. И тогава си опитал всичко, обаче не работи и си казваш, ще се хвана за това като удавник за сламка. За съжаление, понякога, не понякога, за съжаление, хората винаги учим най-важните си уроци, или много често учим най-важните си уроци, когато сме стигнали дъното. И аз се моля, ако някой от вас не е стигнал дъното тази вечер и още не е научил тези принципи, да ги приложи в живота си без да стига до дъното, защото е много по-лесно. Много по-лесно е, много по-малко цена ще платиш. И те могат да ти подсигурят такъв живот, какъвто повечето хора в този свят нямат. Ако си тинейджър, и още от тинейджърски години започнеш да правиш това, което говорим тази вечер. Ти може да имаш различен живот от всеки друг, който е на твоята възраст. Защото постоянството е това, което може да промени живота ти. Във всяка една сфера. Днеска културата не е, дай да изгреем набързо. Бързи звезди стават за една вечер. Отиваш, записваш се в кастинга на X Factor или гласа на България и за една вечер ти си известен. Какво става с повечето такива хора? Забравят се. Бързата известност, бързите пари не са много здравословни. Същност това, което прави успешен един човек е постоянството. Много хора наценяват себе си какво могат да направят за една година, и много хора подценяват какво могат да направят за 20 години. Силата на постоянството. И когато хората приложат тези принципи, знаете ли какво се случва? Спестяванията им започват да растат, разходите им намаляват. И след време самите те казват, че спестяванията са се увеличили, дават повече от когато и да е било, удовлетворени са невероятно много и преди сякаш никога не им е било достатъчно и постоянно са се състезавали в това състезание и винаги са били губещи. Спомням си дори преди две години, мисля, че един човек, който живее в Англия, нали не говорим за човек с български стандарти, човек, който живее и работи в Англия, на английските стандарти. И този човек никога не му стигаха парите. Много искаше да давам, а казваше нямам аз имам да връщам дългове, не мога да дам, пак толкова много искам да давам. И чува как проповядваме в църквата за различни каузи, за различни възможности, и той има толкова голямо желание да помогне на хора в нужда, обаче той казва не мога, пък искам да давам. И тогава седнахме и говорихме, и му казахме тези принципи, и той човек каза, ще го направя. Приятели, за 4 месеца финансовият му свят се промени. Има нещо интересно. Когато се хванеш и почнеш да правиш тези неща, в един момент Бог отваря някакви възможности за тебе и нещата се завъртат в обратна посока толкова бързо. И този човек само след 4 месеца си беше изплатил дълговете, имаше спестени пари и даваше. И беше толкова щастлив. И казваше, аз за първи път в живота си имам спестени пари. Сега трябва да отида на заболекар и не е нужно да взимам им на заем. Имам спестени пари. И също време помагам на хора около мен и беше толкова щастлив и нямаше дългове. Уверявам ви, че тези принципи работят. Та, давай, спестявай и харчи. Така че първото за даването, ние говорихме две недели много за десятъка, така че това няма да го коментираме повече и въобще за, за сърце. Номер две, спестявай. Изгради си навик всеки месец да спестяваш. Това трябва да се превърне в навик. Дори да е само 10 лева на месец. Започни от нещо малко. Първите пари, които трябва да спестиш, са пари за така наречените черни дни. Сега, колко, колко от вас не вдигайте ръка и не ми отговаряйте, това е въпрос за вас. Колко от вас сте наясно колко пари са ви нужни на месец, за да живеете? И всеки един от вас, след малко ще, ще говорим за това, но всеки един от вас трябва да има ясна картина. Какво ти струва да живееш всеки месец? Примерно, ако изгубиш работата си, ако спрат доходите ти, от колко пари на месец се нуждаеш за да съществуваш? И когато знаеш тази цифра, трябва да спестиш за черни дни пари, с които да можеш да съществуваш между 3 до 6 месеца. Защо? Защото живота е непредвидим. Интересното е, че по законите на Мърфи, обикновено живота изненадва те, които са неподготвени. Нали? В един момент се загубваш работата, обаче какво се случва, като се загубиш работата? разходите продължават да вървят. Трябва да си платиш тока, трябва да си платиш в магазина, когато купуваш храна, особено ако имаш кредит, трябва да си плащаш кредита. Обаче приходите свършиха, обаче банката не е интересува, че тебе са те уволнили, че си се загубил работата или бизнеса си не върви. И ако имаш спестени между 3 до 6 месеца пари, това ти дава време. Това ти дава време, ти дава време да реагираш. Това ти дава спокойствие. Когато преди 3 години започна пандемията и тогава се заговори, че не очаква голяма финансова криза. И някои хора започнаха да губят работата си. Знаете ли кои бяха най-спокойните хора? Тези, които имаха пари с пестени. Защото те знаеха, че имат буфер. Че ако се случи нещо да се загубят работата, те не остават веднага на улицата, те не остават без доходи, но имат време, осигурено време. Тези пари им осигуряват време, за да потърсят други варианти, да реагират така че първото нещо, което трябва да направиш, като започнеш да спестяваш, е да спестиш пари, с които да можеш да съществуваш между 3 до 6 месеца. Някои хора казват, да, ма аз вярвам Бог, в Бог, че Той ще се грижи за мен. Така ли? Тогава, ако си толкова вярващ, Вярвай достатъчно да приемеш Божието Слово. Виж какво ти казва Божието Слово. В 21 глава 20, 20, стих се казва Скъпоценно съкровище и масло има складирани в жилището на мъдрия, а безумният човек ги поглъща. С други думи, Библията казва, глупавия харче всичко, което има. Приятели, да живееш без спестяване не е, не е вяра. Според дефиницията на Библията, това е глупост. Да бъдеш безотговорен не е вяра, а извинение за безотговорен, да, да казваш, аз просто вярвам, че Бог ще се грижи за мен, е извинение за твоята безотговорност. Библията казва, че ако си разумен, ще имаш складирано, т.е. отделено, спестено. Често имаме объркана представа за Бог, защото Библията никъде не пише, че мога да бъда безотговорен и да прехвърлям тая отговорност на Бог. Библията никога не казва, че лошо нещо няма да ти се случи. Библията никъде не казва, че никога няма да се загубиш работата или че няма да се разболееш. Приятели, Бог е поставил всеки един от нас да бъдем отговорен за, отговорен за нашия живот. Ние носим тази отговорност. Апостол Павел казва в Новия Завет, че този, който не се грижи за прехраната на семейството си, е по-лош дори от безверник. Така че е въпрос на наша отговорност. На първо място, пред Бог, ние да се а, грижим и да сме отговорни за нашия живот. Да, Той ще ти помага, но ти си активна част от процеса. Второто, за което спестяваш, е да си купиш неща в брой. Това е много противно на културата, която ти казва, искаш ли нещо, тегли кредит и да го имаш веднага. Приятели, когато плащаш в брой, се случват няколко неща. Когато плащаш особено в брой с банкноти, има едно проучване, което казва, че в ума, те са изследвали ума на хората, когато плащат с банкноти и някакъв център в мозъка се активира, център, който е свързан с центъра на болката. Тоест, отделяйки се тези банкноти от тебе, ти изпитваш някаква болка, някаква загуба, нещо от тебе се отделя. Което те прави по-резервиран да харчиш пари. И се направи също, също нещо, че като плащаш с карта, този е мозъ... е център на мозъка не се активира. И точно затова економиката иска да те насърчи да използваш картата, особено кредитната карта. Давай, плащай, купувай, после ще го мислиш. Обаче, ние те насърчаваме, плащай в брой. Друго нещо, което се случва е когато плащаш в брой, е, че обикновено, когато нещо е на лизинг, е по-скъпо, отколкото когато го купуваш в брой. А понякога, когато купуваш в брой, има възможност да приговориш цената и да го купиш за по-малко. Така че първото за което спестяваш е за чернини, второто за което се спестяваш е за да си купиш нещата, които искаш. Не се хващай на възлица на кредита, защото това те вкарва в едно невероятно колело на робство. Имахме едни познати, които не, нали, нямаха много добри доходи, нямаха много сигурни доходи, обаче казаха искаме да си купим кола. И сега ще теглим кредит. Ние им казахме, не е добра идея да теглите кредит. Изчакайте, съберете пари, спестете. Не, не, ние си изчисляваме доходите и ще можем да отделяме по еди колко си пари на месец, за да изплащаме тази кола. И им казваме, окей, обаче живота е непредвидим. Може да загубиш работа си, какво правиш тогава? Може нещо да се случи да не можеш да работиш. Какво става тогава? Обаче те решиха и купиха колата на изплащане. След три месеца колата се развали. Когато се развали, се оказа, че а, трябва да сменят много скъпи части. Те нямат пари спестени. Изтегли са кредит колкото могат да плащат. По-голям кредит не могат да изтеглят. И познайте какво се случва сега. Значи, плащат кредит, а нямат кола. Не могат да шофират кола, обаче продължават да плащат кредита. И затова ти казвам, не се хващай на тази вълица. Вместо да, да купуваш нещо сега с кредит, защо не се дисциплинираш да събереш пари и да го купиш в брой? И всъщност, ако развиеш културата да спестяваш, ти ще имаш спестени пари, с които ще можеш да си купиш нещата, които искаш. И така, първото казахме давай, второто казахме спестявай, третото казахме живей с останалото. Как да живееш с останалото? Как да харчиш останалите пари? Много важно е планирай. Планирай как ще харчиш парите си. Или с други думи, ние казваме, направи си бюджет и отчет. Искаме да ви чуете много ясно. Ако си част от църква, да, в България, трябва да имаш бюджет и отчет. А ако нямаш бюджет и отчет, ще отидеш в фада. Не, шегувам се. Това е шега. Искам да ви кажа колко е сериозно и защо ви го казвам това. Защото самия Исус ни казва, когато започнем да строим къща, да изчислим всичко и да планираме, да не се окаже, че стигаме до средата и не свършат ресурсите и хората да кажат, а, виж, той е почна къща, пък не можа да я издокара. Нали? Причи 27 глава, 23 стих казва, внимавай да познаваш състоянието на стадата си и грижи се за добитъка си. Нали? Тогава не е имало пари в брой. Ако това е съвременната версия, трябва да, е, трябва да знаеш колко пари имаш, трябва да знаеш колко пари харчаш. Трябва да знаеш какви пари излизат от ти всеки месец и какви пари влизат в дома ти всеки месец. Между другото, това е толкова а, основополагащо. И не случайно го говорим, защото Библията го говори, а защото и много малко хора го правят. Много малко дори бизнеси го правят, което е абсурдно в България. Причи 27 глава, 12 стих, се казва, Благоразумният предвижда злото и се укрива, а неразумните вървят напред и страдат. Тоест трябва да планираш. Трябва да предвиждаш. Така че, когато започнеш месеца, планирай. Иначе, ако не го правиш, много вероятно е да се окажеш в една ситуация, в която да станеш лошо свидетелство. И хората да почнат да ти коментират, да кажат, да, бе, ето го той е християнин, който всеки път не му стигат парите и ходи да иска на заем. Всеки месец искам на заем от някого. Знаете ли, Библията е казала, че ако живеем верни на Бога в даването си и управляваме финансите си добре, Бог ни е призовал не да взимаме на заем, а да даваме на не да търсим, защото не ни стигат парите, а да имаме в повече от достатъчно и да можем да помагаме на тези, които са около нас. Така, че ти не си призован да взимаш на заем, ти си призован да имаш, да даваш. Така, че не се превръщай и в лошо свидетелство. Или пък а, хората да говорят, да бе, знам, имах веднъж един християнин, а, бях му дал под найем апартамента си, а, а, два месеца не ми плаща найема и накрая го изхвърлих от квартирата. Дали? Ние не трябва да бъдем лошо свидетелство. Или, а, да, бе, знам, веднъж дадах пари там на една църква и не съм си ги видял вече една година. Приятели, ли хората в света живеят така? Но ние трябва да сме различни. Така че прави план, напиши си го на хартия или на компютър, както искаш. И се задай един въпрос. Ако ти имаш бизнес в момента, счетоводителят ти управляваше парите ти така, както ти си управляваш парите сега. Ще го държиш ли на работа или ще го уволниш? Ако ти имаш бизнес и наймаш себе си да управляваш парите на твоя бизнес и ти ги управляваш както управляваш парите си в момента, ще се задържиш ли на работа или ще се уволниш? Хубав въпрос, нали? Ако ти имаш бизнес и се обадиш на чистудителят днес и кажеш, а, кажи ми колко пари имам в банката, и той каже, о, о, не знам, някъде между 2 и 20 хиляди. Добре, а колко пари изхарчихме за, а, за стока тази, този месец? Не да знам точно. Добре, искам да купим една машина. Нямаме пари. Ми къде отидоха парите? Не знам. Ще държиш ли този счетовител или ще го уволниш? Всъщност, много от вас, ако ви задам тези въпроси сега за личните ви финанси, може да не може да отговорите. Така че, добър настойник ли си на това, което имаш? И всъщност, една от най-големите тайни на финансови успех, и мир е да, си да се научиш да си планираш месеца, това се нарича да си направиш бюджет и да се придържаш към него. Тоест, да планираш, преди да си изхарчил парите, да планираш тези пари за какво ще отидат. Това означава бюджет. Означава, че когато си получиш заплатата, дадеш, спестиш и след това останалите пари казваш, толкова пари ще отидат за храна, толкова пари ще отидат за сметки, толкова пари ще отидат за гориво, толкова пари ще отидат за кредита ми. И ти предварително насочваш къде да отидат парите. Защото, искам да ти уверя, ако ти не насочиш парите си, много други неща в живота ще ти ги насочат някъде. И в повечето случаи няма да е на място, където ти искаш да отидат. Твоите емоции ще насочат парите ти в места, за които после ще съжаляваш. Твоите импулси ще те накарат да дадеш пари, за които после ще кажеш, къде отидоха? Ех, защо ги дадох за такива неща? Не оставяй твоите емоции или нещо друго в този е свят да ти казват къде да отиват парите. Ти кажи на твоите пари къде да отидат. Точно това е бюджета. И повечето хора отново не живеят така, за това стига до момента в който казват, в края на парите има много месец. Нали? Не, не, в края на месеца има много пари, ми в края на парите има много месец. И за всички, които сме женени, това означава, че веднъж на месеца, най-малко, трябва да изключим телевизора, да спрем компютърите, да си оставим телефоните, които ни разсейват и да седнем, да си погледнем парите, да си погледнем отчета, да си погледнем бюджета и да вземем решение за следващия месец. Ние го правим това нещо два пъти, поне минимум с моята спруга, два пъти на месеца. Всеки път, когато вземем заплати, ние сядаме и си подреждаме финансите, гледаме си отчета. През месеца на няколко пъти така свиряваме къде са нещата. И истината е, че това ни отнема време. Понякога това ни отнема по един час и е много трудно да го намерим този един час. Обаче, за да можем да си подредим финансовия свят, ние трябва да инвестираме в това. И за повечето хора тези неща, които говоря, са странни. Обаче истината е, че повечето хора се намерят в финансов хаос, нали? И как го правим ние? Аз друга година съм го Показвал. Днес няма да го показваме, но ако някой се интересува и не го е виждал, ще, ще ти пратим специално клипа, в който го обясняваме. А, ако искаш, може да си го направиш на лист Хартия в Тефтер. Ние с моята съпруга сме направили една екселска таблица. Ако знаеш как да работиш с ексел много елементарно, и си вкарваме всички пари, следим си отчета, по всяко време може да отворим тази таблица и да видим къде са отишли парите, за какво сме дали, колко пари имаме още, в кой, в кой бюджет, какви, какви финанси разполагаме. И във всяко време ние можем да погледнем каква е финансовата картина на нашето семейство. Така че това е много важно. Защото понякога може да искаш да направиш неща, обаче да не знаеш, ако нямаш тази информация, ти не знаеш дали можеш да си ги позволиш. И тогава се случат едно от двете неща. Първото, ако кажеш, давай ще го направим, всъщност ти действаш сляпо и може да направиш разход, който всъщност да не можеш да си позволиш. Или примерно да се притесняваш, понеже не знаеш колко пари имаш, и да кажеш, а, не, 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 примерно, няма да направя това нещо, или няма да отидем на тази почивка, или няма да дам за това нещо, защото всъщност ти не знаеш, че имаш възможност да дадеш. Затова Библията ни казва, че ние трябва да познаваме състоянието на стадата си. Тогава не е имало пари в брой, тогава богатството се измерва с това колко животни имаш, от нивата колко жетва си извадил, колко масло имаш в складовете си. Бог ни казва, че ние трябва да познаваме състоянието на това, което имаме. Така че, Направи си бюджет и направи си отчет. Каква е разликата между бюджета и отчета. Бюджета е това, което правиш в началото на месеца и казваш къде отиват парите. Отчета е да следиш дали е отишло там, където ти си планирал. Което означава, че всеки път, когато направиш някакъв разход, ти си взимаш или бележката, или си записваш телефона за какво си дал пари. И когато се върнеш от дома, отваряш екселската таблица или се отваряш в тефтера и записваш. 20 лева дадох за хранителни продукти. Платих сметка за ток, Платих примерно 100 лева. И постоянно си въвеждаш твоите разходи. Това се нарича отчет. И всъщност за нас, жените хора, това е формулата, която ще ни помогне никога да не се караме за пари. Защото в повечето случаи караниците за пари са точно това. Къде отидоха парите? Не знам. Ах, не знаеш. Аз те знам ти като влезеш в магазина за дрехи и чанти и просто си не Кой бе? Аз ли бе? Ми ти като отидеш в магазина за авточасти и го винаги най-скъпите. Как ще купувам най-скъпите ти? Нали? И почва спора. Ние с Нори в нашия брачен живот никога не сме имали такъв спор. Знаете ли защо? Защото ако стигнем до въпроса къде отидоха парите, просто отваряме екселската таблица и там пише къде са отишли парите. И спора изчезва. Жени хора, накрая може да ми благодарите. <сък> Та! как да харчим останалите? Направи си бюджет и отчет. Номер две. Научи се да живееш по-малко, отколкото изкарваш. <сък> да, да живееш по-малко, отколкото изкарваш. Причи 21 глава 20 стих се казва скъпоценно съкровище има слой в жилището на мъдрия, а безумният човек ги поглъща. Тоест, не изразходвай всичко, което печелиш. И Библията говори, че мъдрият този, който складира, глупавият този, който поглъща всичко, което изкарва. А в наши дни дори културата ни насърчава да харчим повече, отколкото изкарваме, защото имам кредитни карти, защото има бързи кредити. Па как ще ги връщаме после? Остави, после ще му мислиш. Живей за мига! И харчим повече, отколкото изкарваме. Тоест, Библията дефинира хората, които харчат повече, отколкото изкарват. Или харчат всичко, което изкарват като глупави хора. Не се обиждайте, това не го казвам аз. Казва го Библията. Не е разумно да живееш на ръба. Не е разумно да живееш от заплата на заплата. Повечето хора живеят от заплата на заплата. Което означава, че се на една заплата от бедността. Разбирате ли? Означава, че ако в края на този месец не си вземат заплата, те нямат какво да едат. Приятели, това не е разумен начин на живот. Това е неразумен начин на живот. Разбира се, ако взимаш мизерни пари и живееш с изключително ниска заплата, няма как да живееш с още по-малко. Тогава какво правим? Тогава трябва да поемеш отговорност и да търсиш възможности как да изкараш повече. Може би трябва да потърсиш възможности как да се преквалифицираш. Какво се търси на пазара? Хората, които ми казват, ми, много ми малка заплата, не мога да живея, не ми стигат парите. Приятели, в момента в, в България има недостиг на кадри. А ако ти си здрав и си благословен със здраве, нямаш оправдание. И понякога нали всички, о, о, всички искаме да бъдем, а, да работим пред компютъра. Супер! Окей, okay, айте специалистите изкарват много. Обаче скоро ще се пренесите пазара за това. Пред, преди е, 10-15 години всички економика учиха. И после работеха като продавач в магазин. Нали? В един момент всички бяха се впуснали право да изкарват. Искам да ви кажа, знаете ли, че в момента, примерно, има недостиг за заварчици? И знаете ли, знаете ли колко много пари изкарва един заварчик? Понякога е такива професии, които пренебрегваме, всъщност в момента са най-търсени. И, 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 и живота се ориентира по такъв начин, че с тези компютри, всички се ориентират към компютрите, обаче в един момент е такива елементарни неща, като дърводелец, заварчик ще стане трудно да се намери. Така че не ми казвайте, че няма възможности. Ако взимаш малка заплата, означава, че трябва да потърсиш възможност да се преквалифицираш, да научиш нещо ново, където се изкарва повече пари. И възможности има. Аз говоря с хора от бизнеса постоянно, които казват, няма хора. Няма хора, на които да работим. Няма хора, а пък работа е за целия китайски народ. При няколко месеца дойде човек, който ни поставя вратата на къщата, там трябваше да оправи. И, и аз говорех за това, бях малко недоволен от а, неговата работа и ми казах, човек, ако ми свършиш добре работа, аз ще препоръчам на хора. Той каза, изобщо не ми трябва твоята препоръка. Защо? Вика, имам повече работа, отколкото, отколкото мога да поема. Няма хора, на които да им се работи. Работа колкото искаш, няма хора, на които да им се работи. Така че не се оправдавайте, че нямате достатъчно пари, имате достатъчно възможности. Така, другото нещо, което трябва да направиш с тези пари, които са ти останали, как да си управляваме, дали след като сме дали, спестили, след това отърви се от дълговете. Приятели, най-краткият път към финансов успех започва от това да се отървем от дълговете. И това не е мое мнение. Това не са мои думи. Това са думи на едни от най-богатите хора. Направено на е едно проучване между 400 от най-богатите хора в света и те са казали, че изискване номер едно да станеш богат е да нямаш дългове. Разбирате ли, че това не е мнение на някой просто, който философства. Това е, което Библията ти казва, да нямаш дългове. И това, което най-богатите най хора в света ти казват. Че ако искаш да имаш финансов успех, първото нещо, което трябва да направиш, е да се отървеш от дългове. Това, което най-богатите хора в света казват. Не твоя беден и банкротирал братовчет, който има всякакви теории и философии за економиката. Те казват, най-прекият път към богатство е да се отървеш от дългове. В Причи 22 глава 7 стих се казва, който взима на заем е роб на заемодателя. И да отбележа, ако взимаш кредити и живееш с дългове, не означава, че ще отидеш в фада. Просто Библията казва, това, което богатите хора казват, принципите, които ние с Нори живеем, ги споделяме. И ви казваме, че ако искате да бъдете финансово стабилни и успешни, отървете се от дълговете си. От финансова гледна точка, от гледна точка на взаимоотношения, когато не дължиш нищо на никого, нямаш други господари. Защото този, който взима на заем, е роб на заемодателя. Когато ти имаш кредит към банката, всеки месец, когато взимаш заплатата си, и твоята вноска е примерно 500 лева или 1000 лева, ти не притежаваш те е 500 000, 000 лева. Твоята банка ги притежава и ти нямаш глас на тях. Ти си роб на заемодателя. Много е трудно да си щедър, когато имаш дългове, много трудно да се спестява, когато имаш дългове, много трудно е да си пълноценен за семейството си, когато постоянно някой ти диша в врата за твоята вноска и всеки ден се чудиш откъде ще вземеш пари, за да си платиш носката този месец. Много трудно се спи, когато имаш такова напрежение. Какво е обаче да нямаш дългове? Това е да имаш мир. Това е да имаш свобода. Когато имаш дългове е много трудно да си щедри. Чуваш примерно, че, че Дани Танев ще прави концерт и си кажеш, леле много искам да дам за концерта. Обаче не мога, трябва да си платя носката. Обаче когато нямаш дълг и живееш по-малко отколкото изкарваш, какво се случва? Ти имаш свободата да решиш дали да дадеш, за какво да дадеш или да не дадеш. И затова казваме, че да нямаш дълг означава да бъдеш свободен. И Библията иска да бъдем свободни. Отново, ако живееш с дългове, това не влияе на твоето спасение. Но говорим да бъдеш финансово свободен. Сега, може би единственият разумен дълг би бил дълг за закупуване на жилище. И отново зависи как ще го направиш. Защото идеята там е, вместо да даваш пари за найем, ти да плащаш тези пари или по-малко от тях, като в месечни вноски и след години това да бъде твое лично жилище. Което означава, че ако искаш да си вземеш жилище, се прави последния начин. Спестяваш сума пари, с която можеш да дадеш примерно 30, 40, 50, 60% от стоиността на жилището си и останалия кредит, който взимаш, за парите, които не ти достигат, да го изплащаш с такива вноски, които са най-много на стоиността на един месечен на найем или по-малко. Защото ти така или иначе трябва да живееш някъде. Трябва да платиш найем. Вместо да плащаш найем, изплащай дълг, който след време ще ти помогна да имаш жилище за себе си. Обаче, разбирате ли, че е много трудно да го направим, ако пък нямаме културата на спестяване? Защото трябва да спестиш една добра сума за да можеш да стигнеш до време, в което да вземеш дълг, който да не ти тежи на врата, да не те прави роб, но да можеш да го изплащаш със спокойствие и да живееш със спокойствие. Добре, ако имаш дългове, тогава как да се отървеш от тях? Сега ще ти кажа практично как може да се отървеш от дългове в живота си. Номер едно. Свиваш максимално разходите. Което пак означава, че трябва да си направиш схема, трябва да си много наясно къде ти отиват парите и свиваш максимално разходите. Което означава, спираме с почивките, спираме с ресторантите, спираме с забавленията и някой ми казва, а, Дани, ма как така? Ма как така няма да отида на море тази година? Ма как така сега от време на време не мога да изляза на ресторант? Всички мои приятели ходят на почивки. Аз им гледам в Инстаграма и, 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 ходят по ресторанти си снимат храните. И аз искам! Отново, живей така, както никой не живее, за да може след време да живееш така, както никой не живее. Защото повечето от твоите приятели, които ходят по почивки и се снимат храната, на врата им тежат няколко кредита. И са пълни с дългове. Това, че кара скъпа кола, не означава, че е финансово стабилен. Знаете ли колко хора живеят бляскав живот, обаче това те винаги висят, всеки месец висят, защото са пълни с кредити. И рано или късно този балон ще се спука. И дори до да са много хитри, така да успеят да направят всички финансови схеми, аз не знам за вас, но аз в такова, в такова напрежение не мога да живея. Няма нищо по-ценно от това да имаш мир в живота си. А, окей. Okay. Няма проблем, аз се разбирам с тях. Така че, номер едно, свиваш максимално разходите. Номер две, изплати първо най-малкия кредит. И сега това малко нелогично звучи, защото някои биха казали, о, Дани, първо изплати кредита, който е с най-висока лихва. Окей, okay, логично е така, обаче чисто психологична точка по-успешен ще бъдеш, ако първо изплатиш най-малкия, най-лесния кредит. Защо? Защото чисто психологически, изчиствайки бързо един малък кредит, това те насърчава, това е малка победа и си казваш, хей, hey, значи мога да го направя, мога да успея. И сега представи си, че а, всеки ти имаш примерно три кредита и всеки месец плащаш носка по 500 лева на месец или по 1000 лева на месец, но айде с 500 ще вземем. И плащаш най-малкия кредит. И вече вноската ти на месец не е 500 лева, а е 400 лева, защото ти останат другите два, които са по 200 лева на месец. И си ей, hey, най-накрая имам 100 лева допълнително, и сега ще мога да отида на ресторан. Не, <рълът> Когато ти останат два кредита за по 400 лева, продължаваш да плащаш 500 лева вноски, защото така по-бързо покриваш другите два кредита. Когато изплатиш и втория кредит и ти остане третия само с 200 лева, не си казваш, о, сега им 300 лева. Не, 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 не. Продължаваш да изплащаш по 500 лева, за да изплатиш третия кредит, възможно най-бързо. Използвай всички допълнителни пари, всички бонуси, увеличения, 13 заплата, за да връщаш кредитите. Това означава, че другия месец, като ти вдигнат парите, не си казваш, о, сега ще се отпусна. Не, казваше, о, сега ще мога да прибавя още към вноските на месеца, за да изплатя по-бързо тези кредити. Защото, помнете, най-прекият път към финансова свобода е да бъдеш без дългове. Това не е мое мнение, това е мнението на Библията и това е мнението на най-богатите хора в света. Помисли, има ли нещо в дума, което можеш да продадеш? Той е огромен телевизор, наистина ли ти трябва? Тая кабел, на дето я е плащаш всеки месец, наистина ли ти трябва или само ти краде от, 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 от живота? Значи намери каквото е нужно, продай от вас, така продай, че децата да се оплашат, че те са следващите. Разбирате, тук говорим за една голяма решителност. Колко решен си да успееш, колко решен си да пробиеш, колко решен си да живееш така, както никой не живее така, за да можеш след време да живееш така, както никой не живее. Ре, искам, искам да ви кажа, и това не го казвам за да се хвалим. Това, което ще кажа, е единствено за да благодаря на Бог. Защото това, което ви говорим, ние го живеем с моята съпруга. Ние с моята съпруга не сме от най-богатите хора. Ние с моята съпруга не ходим на най-скъпите почивки. Обаче, на 38 или 9 години бяхме когато нямахме никакви дългове и бяхме си сплатен дом. И имахме три деца. Колко хора на нашата възраст в нашето положение днес могат да кажат аз съм свободен от дългове? Нали? Много малко. Огледайте се! Много малко. И аз съм благодарен на Бог за това. И затова ви казвам, че а, а, нашата цел не е О, ние да караме най-скъпите коли, да ходим на най-големите почивки и най-скъпите почивки. Не че не обичаме хубавите неща. Но за нас най-важно е да живеем в финансова свобода и в финансов мир. И понякога хората, когато виждат как даваме, си мислят, че ние сме много богати. Защото те не осъзнават колко щедри сме. И за нас приоритета не е да имаме много скъпи неща, а да бъдем много щедри. И те като гледат как даваме понякога и си казват, мале, те щом дават толкова много, смятай колко много имат за себе си. Защо? Защо? Защото хората гледат през своите нали, очи. Че о, аз първо трябва толкова много да взема за себе си, преди да почна да давам на другите. А ние не разсъждаваме така. Понякога благославяме хората по такъв начин и, и, и им купуваме неща, които за нас не си купуваме. Защо? Защото вярваме в това нещо и, и ние имаме други приоритети. За нас целта в финансовата сфера е съвсем друг от това, което културата ни казва. Защото ние вярваме и сме преживели това, което Библията казва, че е по-блажено да даваш, отколкото да получаваш. Обаче няма как да стигнеш до това ниво, няма как да живееш в тази свобода и в този мир, ако не се хванеш за тези принципи и не ги живееш. Когато ние се оженихме, моята съпруга имаше един малък кредит, по най-бързия начин го, а, го изчистихме. И живеехме с вяра и казахме, Господ, ние искаме да живеем в свобода от, от, от дългове. И, и, и вярвахме дори, дори вярвахме, че за нашия дом ние можем да живеем, защото приходите, които имахме и картината финансовата, която имахме, ние дори не можехме да изтеглим кредит, за да, за да имаме собствен дом. Обаче Бог така завъртя нещата, че не само успяхме да си купим дом, а имахме да изплащаме само две години и за две години ние приключихме с изплащането за кредитите. И благодарим на Бог, защото това беше чудо, което Той извърши в нашия живот, но отново казвам, когато живееш тези принципи, Бог. Не, те не само че работят, но в един момент Бог започва да отваря врати на чудеса, които да работят във вашия живот. И аз за това искам да ви насърча, защото искам да ви видя хора, не само да успяват, искам да ви видя свободни от дългове. И да живеете и да има хора, които все повече хора в тази църква, които да имат собствени жилища, които да имат бизнеси, и го виждам как се случва. Чувам се повече хора, които мислят за бизнес. Чувам все повече хора, които закупуват собствени жилища. Между другото една статистика е направена, че едно от основните неща, които трябва да се случи за да пречупиш бедността, ако, ако се предава в поколенията и дяват ти е бил беден, баща ти е бил беден. Едно от първите неща, основните, които трябва да направиш е да си закупиш собствено жилище. И обясняват икономистите как това пречупва нещо в, в, в линията на мисленето в а, сферата на парите. Та, връщам се за дълговете. Не знам, защо забих в тая тема, но ако искаш да се отървеш от кредитите, първо свиваш максимално разходите, второ изплашаш бързо най-малкия кредит, трето продължаваш да плащаш същите пари, които си внасял като вноски, дори да ти намаляват кредитите, четвърто използваш всички допълнителни пари, за да връщаш кредити, пето продаваш всичко каквото можеш, фокусирай се на това, но преди да започнеш да изплащаш отново, спести си пари за черни дни. И когато изплатиш дълговете си, тогава можеш да започнеш да трупаш спестявания и да трупаш а, да генерираш финансов доход, който да се превърне в един момент в финансова сила, която можеш да започнеш дори да инвестираш. защото това е следващата стъпка, която трябва да започнеш да направиш. След като си изчистил дълговете, след като си започнал да спестяваш, в един момент трябва да започнеш да, да мислиш. "Окей, тези пари, които генерирам, как могат да бъдат инвестирани така, че те да се приумножават?" И когато примерно си върнеш кредита, ако си плащал по 500 лева на месец, когато изплатиш кредита си не казай, е сега вече ще отпусна кисията, не, не, не. Ако си плащал по 500 лева на месец, започни да ги спестяваш те 500 лева на месец. За една година ти можеш да спестиш 6000 лева. Хората които с кредити и хората които не живеят тези принципи, знаете ли че никога не са се виждали с спестени 6000 лева? Аз си спомням, имало е хора, с които сме работили и които са хващали тези принципи и след време говорим с тях и те казват, ляля, аз имам пари в брой. Аз никога в живота си не съм много спестени пари в брой. И сега трябва да отидем на почивка и не е нужно да взимам назаем. Мога да си покрия почивката от спестяванията. Сега това, което говорим всичко, дори може да ти отнеме и години. Но отново, живей така, както никой не живее, за да можеш след време да живееш така, както никой не живее. Ама това означава, че тази година няма да мога да отида на море. И какво от това? Живота ще свърши ли с това? Да, ама няма да мога да си позволя да правя нещата, които моите приятели правят. Така и повечето от тях са затънали в, дъл в дългове. Живей така, както никой не живее, за да можеш след време да живееш така, както никой не живее. Направи и организирай твой финансов план и твой финансов живот по Божия начин. За да видиш Божите благословения в твоя живот. Бог иска да бъдеш свободен и благословен в тази сфера. Дявол иска да бъдеш роб в тази сфера. И Бог ни е казал, че Той ни е призовал на свобода. И апостол Павел казва, че ако нещо ни пробва, ако Той казва себе си, не искам нищо да ме, да ме пробва, аз искам да бъда свободен. И причината, поради която Бог толкова говори за финансите, е защото Той иска да бъдем свободни. И аз се моля. И всъщност аз съм го видял в годините, и аз се моля да продължаваме да го виждаме как хора в тази църква стават все повече и повече финансово успешни. Все повече и повече финансово благословени. Аз се радвам, когато чувам истории и, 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 и чувам истории от хора в нашата църква, които казват, сега къде сме финансово, няма нищо общо с това, където бяхме финансово преди години. И споделят, сега е благословение, че мога да отида в магазина, отивам в хранителния магазин и не си боря стотинките, но мога да купя каквото ми се яде, мога да имам каквото искам, без да се притеснявам, че няма да имам парите да си го купя. Защото това е живот в едно друго ниво. И аз се моля в тази църква да има все повече и повече такива хора, които да успяват финансово. Защото когато финансите са в ръцете на праведните, те са благословени. И аз вярвам, че Бог иска да използва църквата си да бъде благословение. Приятели, аз се моля в нашата църква и в нашата страна християнство да не се свързва с бедност. А християнство да се свързва с благословени хора. Сега, аз, аз не вярвам, аз не съм от тези хора, които смятат, че ако си християнин, означава, че трябва да бъдеш милионер. Има страни, в които, за, кои, в които, за, за съжаление, да си християнин, ти обрича на бедност и на страдание, и, и, и живота ти е под заплаха. И ние може да сме благодарни, че не живеем в такава държава. Ние може да сме благодарни, че не живеем в месилманския свят, където да си християнин, това означава, че си обречен на постоянна опасност и на бедност. Така че това, че си християнин, не означава, че не можеш да преживееш трудности. Но в страната, в която живеем, ние нямаме извинение да бъдем бедни. Ние нямаме извинение да бъдем нуждаещи се. Бог ни е дал всяка възможност в България. И Бог ни е дал всяка способност като хора да живеем достойно финансов живот. Така че ние сме отговорни пред Бог да бъдем хора, които сме благословени и сме за благословение. И приятели, аз си мисля следното нещо. Когато четем Стария Завет, виждаме Израелския народ. Бог е избрал Израел да бъде Божия народ. И той казвал, той казал, Аз ще избера вие да сте мой народ, за да покажа на да този свят какво мога да направя в живота на един народ, който ме следва. И вие да бъдете свидетелство за света, какво мога да извърша аз в народ, който е мой народ. И Бог сключва завет с Израел. И целият Стар завет, който четем, е една такава история, която ни показва как Бог работи в живота на народ, с когото е в завет. И до ден днешен. Израел, въпреки че Израел не е това, което е бил, въпреки че днес много хора, които са евреи, дори не вярват в Бог, обаче благословението на Бог и обещанията на Бог са неотменими. И не се ли замисляте, че евреите са едни от най-успешно финансовите хора? Знаете ли, че където и да отидете в света, няма да намерите еврейско гето? Няма да намерите. Защото тези хора носят културата на Божиите принципи за финанси. Те създават където да ги поставят. Където и да ги поставят, те успяват. Където и да ги пуснат, в която и да е сфера на света, те успяват. Ако едно от най-впечатляващите неща в Израел, които ще видите, ако някога имате възможност да отидете, е да видите тяхната история. Как отиват и буквално от една пустиня превръщат рай. Ако отидете в Телавив, това е един мегаполис, Мегаполис, просто ти се завърта главата, небостъргачи, сгради, красоти. Там е център на всякакви хайтек IT компании. Преди 160 години 60 семейства се събират на плажа, в пустинята и на всеки се раздава по едно парче земя. И след 160 години там е един мегаполис. Преди това не е просто хора. Това е Бог, който е благословил хора. И ако Бог може да го направи за хора, с които е изключил завет, които дори не са толкова посветени следващи Него, аз вярвам, че ако ние вярваме в Бог и ние го следваме и живеем с Неговите принципи, ние можем да носим това благословение. Знаете ли защо това благословение е валидно? Защото когато четете Стария завет, виждате, че Бог сключва с завет с Авраам. И той казва, аз ще те благословя, аз ще направя баща на много народи. Изключва завет с него, в който му казва, в който му казва, че той ще го благослови премного. Премного. И ако четете за Авраам, той е бил супер богат човек. Изключително богат. Толкова богат, че където и да отиде, другите се чувстват заплашени. И дори на няколко случая отива на едно място и той толкова много успява, че другите економически се плашат от него и му казват, моля те се, иди защото стана много богат и много успешен. И тогава той тръгва, обаче благословението е с него. Отива на другото място, там пак е успешен. Четем едно място а, с племеника си лод, където техните следа стават толкова много, че почват да си пречат. И Авраам отива и каза, виж сега, да си нямаме проблеми, дай да се разделим. Ти отиди в едната територия, аз отида в другата територия. И знаеш какво? Избери. Ти избери коя. За мен няма значение. Ти избери къде да отидеш. И пише, че лод се огледа и видя, че тази земя беше по-хубава по-зелена, с повече води. И той каза, избирам си по-хубавата. Обаче Авраам не се притесняваше, знаете ли защо? Защото благословението на Господа беше върху него. И където и да отидеше, той успяваше. И в Новия Завет ни се казва, че момента в който ние приемаме Исус Христос, ние започваме да се възползваме дори от Завета, който Бог е сключил с Авраам. И затова аз вярвам, че днес като християни нямаме никакво извинение да живеем в бедност и в недоимък и да живеем живот, който трябва да ходим да просим, да се нуждаем от пари. Ти трябва да имаш достатъчната дисциплина, за да вземеш тия принципи, да ги живееш. Трябва да си достатъчно отговорен, да се хванеш на работа, да работиш достойно и да не се задоволяваш само а да живее от заплата на заплата, ами да почнеш да вярваш. Бог е вложил нещо в мен. Бог е вложил в мен способности. Аз мога да развия способности. Аз имам виждане от Бог. Бог ще ми даде идеи. Ще започна да виждам възможности и ще почна да правя стъпки на смелост и да развивам това, което Бог е вложил в мене, за да мога не просто да бъда благословен, но да бъда благословени. И да бъдем светина, Да, дайте слава на Бог. Има един развълнуван човек. И ако ти си част от тази църква, аз като твой пастор те призовавам. Да не мислиш просто за себе си. Да не живееш този малък ограничен живот. Просто а да си имам достатъчно да си платя сметките. Окей, okay, може да живееш така. Бог пак ще ти обича. Пак ще отидеш в небето, ние пак ще ти обичаме. Обаче Бог е вложил много повече в Тебе. И ако Бог е вложил потенциал в Тебе, Той не е просто за да стои там и да го заровиш. Не е просто да живееш от заплата на заплата. А Бог е вложил потенциал за да бъде развит. За да успееш. И затова това, което в Ивето ви говори миналия път, е толкова важно. Какъв е потенциал, който Бог е вложил във вас? И разбирате ли, отново, разбирате ли, че. Се връщаме отново на идеята. Всичко, което имам, не е мое, а е Божие. И Бог е вложил в ръцете ти потенциал. И един ден ще стоим пред Бог и Бог ще ни попита: Какво направиш с това, което вложих в ръцете ти? И затова Исус разказва тази история: как богат господар раздава, ще тръгва на пътуване и извиква трима свои слуги. На единия дава 10 таланта, на другия дава 5 таланта, на третия дава един талант. Талант е била сума пари. Но може да използваме тази аналогия за потенциала, който Бог е вложил в нас, примерно. И той казва, ето, управлявайте ги, отива на пътуване, след няколко години се връща Извинявайте, на единия пет таланта, на втория два таланта, на третия един талант. И след години се връща и казва, хайде сега, елате, и ми дайте сметка да видя какво сте направили с това, което ви дадох. И първия казва, о, ти ми даде пет, аз ги приумножих, десет имам. Той му казва, браво! Забелязвате ли? И също с тази история, Исус, разказвайки я, той казва, че господаря е при образ на Бог Отец. И забелязвате ли, че Бог не казва, у ти какъв си, такъв тяж за пари? Трябва да си по-скромен. Как така си такъв, че изкарваш още пет? За какво си ти толкова още пет? Не, той каза, о, добри и верни слуго. На малкото си бил верен. На многото ще те поставя. Браво, добре се справи. И идва втория. Какво направи? Ми ти ми даде два, аз изкарах още два. Браво на тебе. И третия. Ми, ти ми даде един, бачката знам какъв си страшен, че взимаш от там, дето дори не си сял и си вика, маля, ако го загубя, то е направо отиде с живота ми. Префразирам. Тъй, че я е по-добре да го заровя, да го скрия, като се върнеш, да ти го дам, да знам, че каквото си ми дал, аз съм ти го върнал, нищо не съм загубил. Ето, дари ми един талант, връщам ти един талант, нали? Пазил съм го. И тогава господаря се едосва и казва, ах ти мързеливи слуга. Разбирате ли, че ако имаме потенциал и не го развиваме пред Бог, ние сме мързеливи. И той ми казва, дори да беше го сложил банка, поне ще е да има някакви лихви. Ти си толкова мързалив, че дори, дори до банката не си отишъл да ги внесеш. И го изхвърля от присъствието си. И каза, сега сега вземете той един талант и го дайте на първия, който имаше пет и умножи пет. Що? Защото Бог благославя тези, които умножават. Умножават. Така че, Започни от тук. Всеки се намира на различно място. Започни от тук да заживееш тези принципи. Защото преди да почнеш да развиваш потенциал, ти трябва да си оправиш финансовото положение. Ако в момента си в хаос и си задлъжнял и нямаш достатъчно приходи, почни от първите стъпки. Почни от това да си хванеш една стабилна работа и да живееш достоен живот. Или пък ако имаш някаква прекрасна идея да изкараш пари, да създадеш бизнес, запрятай ръкави и се хващай здраво за работа. Защото Бог благославя тези, които се трудят. Бог не благоволява в мързела. Така че живей достоен живот. Подреди си финансите, направи си бюджет и отчет. Трябва да се наясно и да управляваш добре финансите на Бог. И след това ще имаш възможност пък да мислиш как да растеш. И ще завършаш това. Някои от вас си казвате, аз какво направя? Ма аз не знам откъде да започна. Добре, искам да се развивам, но какво да правя? Когато четем историята за Моисей и Моисей е на 80 години и какво прави? Пасе овце. Моисей се ражда в Египет и по стечение на обстоятелствата се оказва като бебе в двореца, където е отгледан като принц, получва добро образование, получва знания, умения, обаче на 40 годишна възраст, поради това, че не е могъл да държи гнева си, се е наложил да бяга от Египет. Значи 40 години той е бил обучаван и е живял като принц. Нали? Тогава ти получаваш най-най-най-най-най-доброто като образование, нещо, което 99% от хората изобщо не могат дори да си помислят, че съществува. И той бяга, за да не го убият. 40 години живее в пустинята и пасе овце. Сега си помислете. Човек има е най-високото образование, живяла като богаташ, бил е с най-влиятелните хора, имал е връзки, знала как да върти политика, как да води преговори, какво ли още не, което всеки принц знае. И пасе овце. Разбирате ли? Огромен потенциал овце. Да бъдеш овчар тогава е било равностойно на това да... Дори, дори един чистач днеска е по-така достойна професия, отколкото да бъдеш овчар тогава там в чар от тайка на обществото. И на 80 години обаче Бог казва, аз ще го призова този човек да направи нещо с потенциала, който съм вложил в него. И тогава се явява в един горящ храст. Храста гори, обаче не изгаря. Той разбира, че това е свръхестествено проявление на Бог. И Бог започва да разговаря с него и казва, аз ще изпратя да се върнеш в Египет и да избавиш народа от робството в Египет. И тогава Моисей почва да, да се оправдава. Ма как ще стане това нещо? Па как ще им докажа, че ти си ми казал? Аз ще им кажа това, ма ще им повярват. Ама виж аз трудно говоря, аз запъвам, като го казвам думите. И нали постоянно оправдание. Има една реплика, която е много, много ключова в този разговор. В един момент Бог му казва, какво имаш в ръцете си? Какво имаш в ръцете си? И той поглежда и казва ми, това ми е овчарската тояга. И Бог казва, с тая яга ти ще направиш чудеса, които ще докажат на хората, че аз съм те пратил. И една обикновена тояга в неговите ръце, обаче помазана от Бог, се превръща в инструмент на Божието провидение и на Божието свръхестествено проявление. Приятели, ако днес се чудиш откъде да започна, искам да те задам същия въпрос. Какво имаш в ръцете си? Което означава, какво можеш, къде си, Какви възможности имаш, какви умения имаш, какви възможности се отварят пред теб, какви хора познаваш, къде живееш. Искам да те предизвикам. Може би отговорите на всички тези въпроси ти изглеждат като нещо обикновено. М -м -м -м, познавам, познавам, той, той, къде познавам, познавам то, то, какво ги познавам? Ами, какво мога, мога, това и е, това, е, това? Какво е. като мога? мога? Къде живея? Живея в Сливен, каквото живее в Сливен. Не, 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 не. не. Това, което е в ръцете ти, може да ти изглежда като една обикновена тояга. Но тя не е поставена в ръцете ти по случайност. И Бог те предизвика днес да си отговориш на въпроса: какво имам в ръцете си? И може би то не е случайно там. Може би Бог го е поставил там, защото Той иска да го използва и да се прояви чрез Него и да преобрази живота ти. Амин? Нека да се молим. Господи Исусе, ние ти благодарим тази вечер, че Ти си Бог, който. Искаш не просто да съществуваме, но ти си Бог, който искаш да живеем като светлина, като пример, да водим достоен живот. И Господи ние ти благодарим за това, че ти си Бог, който не ни оставяш да се лутаме в, в, в объркване. Но Господи ти си Бог, който ни даваш истина, истина която ни прави свободни. Боже аз се моля тази вечер за всеки един човек тук в тази църква, за финансова свобода. Моля се Господи за финансова стабилност в името на Исус Христос. Молете Боже да пречупиш всяка лъжана, която сме повярвали, която ни пречи. Моля те да пречупеш всяко ограничение, което сме възприели за истина, което ни пречи, и Боже, в тази църква да има финансово стабилни хора, които са не просто благословени, но да бъдат за благословение. Боже, нека бъдем светлина в този свят. Нека да бъдем фактор в този свят. И те моля, Господи, отключи потенциала във всеки един от нас. Нека се отворят очите ни. Нека се отвори умъни, Господи, за да видим с какво си ни благословил, с какви възможности си ни надарил, с какви взаимоотношения си ни заобиколил. И да видим, Господи, Твоето провидение. И да видим Твоите отворени врати. И да влезем през тях. И да отключиш потенциала в нас. И, Господи, да бъдем фактор за промяна в това общество. Да бъдем сол и светлина в всяка една сфера, всяко едно място, където отидем. Аз се моля Господи, да бъдем хора благословени чрез завета на Авраам, всяко нещо, до което се докоснем да успява. Всяко място, на което да отидем, да успяваме Господи, да носим помазанието на успех в себе си и със себе си. И хората да искат да работят с нас, защото когато работят с нас, те са благословени. Ние го вярваме, Господи, ние го приемаме тази вечер. Вярваш ли го тази вечер? Приемаш ли го? Кажи Боже, аз го вярвам за себе си, аз го приемам за себе си, Господи. Аз го пророкувам върху живота си, Господи, че ще бъда благословен, че ще бъда успешен и че ще бъда светлина и сол за Тебе, Господи. И ако го вярваш, дай слава на Господа тази вечер. Халелуя!